Айде Рихард Вагнер, сутрин Рихард Вагнер, обед Рихард Вагнер, вечер Рихард Вагнер, той е композитор, та дрънка, свире го у нас и навънка, музиката немска симфонична, е за маса просто отлична, нибелунги, ачлака чики-так, Заратустра, ачлака чики-так. Айде Густав Малер, сутрин Густав Малер, обед Густав Малер, вечер Густав Малер, той е композитор, та дрънка, свиря го у нас и навънка, музиката късно романтична, е за маса просто отлична, Густав Малер, ачлака чики-так, Густав Малер, ачлака чики-так.